Враца отбеляза 175 години от рождението и 150 години от гибелта на Никола Войводов. Събитието се проведе пред паметника на бележития врачанин, който се намира на едноименния булевард пред Гаровия площад. Тържеството започна с рецитал на ученици от средно училище Никола Войводов. Тук в пантеона скромен врачански, и ти заемаше място достойно, и ти, роден си в градът балкански, повел тъйчета под знамето бойно. Духът ти е мощен, дух изполински, видът ти е строен, ангел същински, и всичко подтиквате към живот свободен, от малък роден си за подвиг чутовен. Слово за видния врачанин поднесе Иванка Анастасова, учител по история в средно училище Никола Войводов. В днешния ден си спомняме кой е Никола Войводов и какво е той за нас. Роден през 1842 година в семейството на известен и заможен врачански търговец, израснал в будна среда и рожба на бурна епоха, той се оформя като гражданин, общественик и политик от времето на българското възраждане. Ярка и забележителна личност, революционер и патриот, Никола Войводов е една от най-интелигентните фигури в нашето национално-освободително движение през 19 век. Днешният ден във Враца е ден на любовта към родината, на мъжеството и саможертвата, основана на безрезервната обич към България, каза в словото си кметът на община Враца Калин Каменов. Слушайки за живота и делото на Никола Войводов, човек ще си каже, че той е живял поне 50 години, а той е бил на този свят едва 25. Отива си твърде млад, за да живее вечно в паметта на Враца, като един от хората дали пример как трябва да се действа, когато искаш да постигнеш целта си. Да бъдеш активен, да бъдеш деен, да не изневеряваш на идеите и идеалите, в които вярваш. Завет, който днес би било прекрасно да следваме, макар и дори в маничка степен. За нашия град би било страхотно. Надявам се споменът за Войводов да бъде не само в датата, в която почитаме неговата гибел преди 150 години, а оспорно с това и неговото рождение преди 175. Паметта за него да се почита всеки ден с малки стъпчици и жестове на създаване. Защото той самия е дал живота си, за да се създаде нова България. Свободна, почтена и независима. В знак на признателност бяха поднесени и цветя на паметника на Никола Войводов, както и на паметната плоча, която се намира пред родната къща на врачанина.